Снощи феновете на Jethro Tull се потопиха в музикалното изкуство на британската рок-група в театъра, тук в Чикаго. Между феновете, които дойдоха да чуят модерната рок-опера за човека, на който е кръстена групата, срещнахме и две дългогодишни български почитателки. И това не ни учуди, тъй като Иън Андерсън има специална връзка с Българието. Каква е тя? Симона Шкьопо и Живка Петрова са фенки от времената, когато Jethro Tull бе забранен зад желязната завеса. Но тази вечер колежките от Чикагското малко българско училище няма да слушат солиста Иън Андерсън по тайно по радио Свободна Европа, а наживо в театъра на Чикаго. Чувате? Някъде 70-те години, 71-а, 2-а, 3-та година, много-много отдавна. А вие кога за първи път чувате Jethro Tull? Също много отдавна, но една голяма причина да сме тази вечер тук и да чуем на живо песента, която Иън Андерсън написа за вас. Сред българските фенове на Иън Андерсън съм и аз, но тук трябва да си направя признание, че имам лична причина да харесвам музиката на Иън Андерсън. Той написа песен за мен, когато бях водеща в CNN. А сега се срещаме отново тук, в Чикаго, когато аз работя за българската медия BIT. През 2003 година Иън Андерсън написа песента за мен, а през 2007 година той беше ентусиазирано прият в България. Когато ходиш на такива места, винаги намираш верни фенове, които са слушали твоята музика. Имали са достъп до нея през 70-те и дори 80-те години, когато не беше разрешено да притежаваш тези записи. Но хората, които са израснали по това време, около моята възраст, живееха с тази реалност. За тях тези малки спомени са мил символ на свободата, която им бе отнета. А снощи представлението е рок-опера за Jethro Tull, бащата на модерното земеделие, на който е кръстена групата. Jethro Tull е живял преди 3 века, но Иън открива много общи точки с него миналата година, пътувайки из Италия, откъдето Tull е взел някои идеи. Шокирах се, като научих каква близка връзка с музиката имал той. Но и други подробности от живота му и неговата история, доколкото знам за неговият личен живот, така ме впечатлиха, че започнаха да ми идват песни, стихотворения и асоциации. И така бързо написах 20 песни. От Чикаго Иън ще се отправи към Детройт. Феновете от още 7 американски града очакват да видят шоуто, което се развива в недалечното бъдеще с виртуални гости, класическите хитове и нови песни на Jethro Tull.